честито, страхотен успех, признание по-скоро след една невероятна година, която да изпращате. Та, какво е усещането да получите нещо като награда, за което всъщност не е нужно, не е било нужно да проливате кръв? Много благодаря. Първо, чувството наистина е уникално, след като вече си изпълнил всички задачи през годината и вече знаеш, че тази работа е свършена и от тук насетне следва само хубавата част. И признания, които винаги става по-приятно на един човек, когато знае, че е забелязан, че има публика, която го подкрепя, има България зад себе си като народ, е чувство уникално. Вие сте един изключително млад, но вече завършен атлет. Вашите треньори как успяват да потиснат онзи момент, в който сигурен съм, че е имало и при вас такива дни и часове, в които ви се иска, днес не е време да тренирам, днес предпочитам да си почивам, да се видя с приятели. Как успяват треньорите ви да ви убедят, че това е правилният начин, за да дойдат накрай тези резултати, които безспорно талантът ви носи? Мое мнение е, че това е от въпросите и задачите, които са на спортиста, а не на треньорите. И този мотив трябва да идва от самия състезател, който има мотивацията, волята и хъса за победа. А задачата на треньорите е малко по-различна по мое виждане и тази цел, тази задача да съм на 100%, дори да не ми се тренира, аз да отида на тренировка и да дам 100% от себе си, е според мен това, което може да изгради големия спортист и това, което смятам, че ще ми изгради наистина като един велик талант. А как усещате отношението на околните около вас? Все още сте ученичка, доколкото знам, имате приятели в училище, с които комуникирате. При тях отношението към вас какво е? Като към един голям спортист, който представлява България, или като Криси номер еди кой си в класа? За мен е много приятно, че не ме отличават като нещо повече. Аз не смятам, че съм повече от моите приятели или от останалите хора. Аз искам с мен да се отнасят като напълно нормален човек, който дори не е световен шампион, не е нищо повече от тях и това е моето желание. Аз да бъда наравно с другите. Искам да сме като първи познати, които сега се запознават и на мен това ми стига, че аз съм изпълнила своята цел. Ще ви задам един малко странен въпрос, защото вие все още сте прекалено млад човек, но какво бихте казали на младите, които все още се колебаят дали да дойдат и да влязат в залата и да стартират своята професионална спортна кариера? Моят съвет е, че трябва да опиташ. Естествено, всички хора са различни, има опция да не ти хареса, но аз бих казала, че опита си заслужава и хареса ли ти, почнеш ли да си поставяш цели, които искаш да постигнеш. В моя случай мога да кажа, че наистина живота ти се осмисля, защото иначе просто живееш, а така като да кажем, може да го сравниш с спорт, имаш цели всеки ден да си по-добър от предния ден, може да си щастлив, защото се надграждаш, може да сравниш как станал по-добър от, да кажем, предната седмица и наистина си заслужава. Ето това е нещо интересно, казвате цел, нали, човек да си постави някаква цел и да я преследва. Как един толкова млад човек си поставя някаква цел, започва да я преследва и в толкова кратки срокове успява да я постигне? Точно обяснение нямам. Естествено, аз си поставям цели и не знам точно кога ще бъдат изпълнени. Старая се да е възможно най-скоро. И следващата ми цел е Париж 2024. Искрено ви пожелавам да ви видим там и не само да ви видим, ами и да спечелите и титлата в Париж. До тогава остава горе-долу около половин година. А преди това, каква е следващата голяма задача? Преди това целта е квалификацията, с която мога да се класирам в Париж. А първото състезание, което ви предстои, кога е? Предполагам, сега идват коледни празници, ще има известна почивка. Не знам точно кое ще е първото състезание, но може и първото състезание да ми е олимпийската квалификация. Добре, пожелавам ви успех и финално само искам да ми кажете какво пожелавате на себе си и на вашите съотборници в отбора. Най-важното за всеки един спортист, може да е клише, но наистина това е най-важното. Здраве, да си здрав, да можеш всеки ден да тренираш пълноценно, да се представяш на 100% на състезания и единственият начин това да се случи е когато си здрав. И пожелавам наистина абсолютно всички спортисти да са здрави. Добре, благодаря. И аз благодаря.